Здравейте! Здрасти! Значи трябва да кажем 10 факта за себе си. Значи първо харесвам Барселона, харесвам марката BMW, любимият футболист от Барселона е Давид Вия, мразя водка, обичам Таратор. Станаха 5, значи също мразя лицемери, курви, мразя комари, мухи, всякакви такива. Също мразя и черна котка. Мразя змии, гущери и такива. Станаха още 3. Значи обичам много се снимам. Обичам да ходя на море и на басейн във Вита парк. Значи остана само още едно. Какво да кажа? Това бяха най-гадните котки на Това света. бяха котки, които се таковаха. Скараха се. Значи, какво обичам, мразя? Чакай да го измисля, още не остана. Обичам да излизам и обичам да вися много във Фейсбук. Ай, давайте си. Аз много обичам Таратор, много обичам кола, мразя да ям пипер, обичам да влизам във Фейсбук, обичам BMW. Кажи, че обичаш да снимаш, Да, и обичам да се снимам. С мене. Да, с нея. Много обичам да излизам с нея. И какво да го обичам? Колко станаха? Не знам. 5-6 някъде. Добре. Обичам... Какво обичам? Да ходиш на басейн във Вита парк. Да, обичам ягоди. Такова... Какво мразя? Мразя много курви, путки и лицемери и... Използвачи. Да, и така нататък. Изроди. Друго мразя. Мразя да им влиза пясък в газа. Това. Обичам да ям джанки. Не гледам матч. Аз много гледам, ма съм Барселона. Най-добрите. Мале, забравя да кажа, че мразя Реал Мадрид. Мале, много мразя Реал Мадрид. Те са просто най-шибания, най-гейския отбор, който съм виждала. Пък то с Роналдо направо, ако го видя някъде човек, ще му отрежа бадите. Няма предвид за това. Много ги мразя Реал Мадрид. Просто мразя ги най-много от всичките и те. Да. Да кажем чао. Чао. Чао.